Здравейте и добре дошли в новия епизод на How to Survive Till 30. Аз съм Александър Аз съм Мила. и днешната ни тема е Drama Queen. Кога е необходимо да сложим короната? Мисля, че това е тема, която и двамата имаме какво да кажем по нея. Мисля, че и хората имат нужда да чуят какво в действително значи това, защото според мен тук имаме много негативни асоциации с това Drama Queen, Drama King, защото действително това е нещо, което с Мила си говорихме точно докато обсъждахме темата. В действителност драматични ли сме или обществото просто не иска да ни чуе и на обществото не му изнася да чуе истината? Мисля, че това е много важно тук да го разграничим, защото в крайна сметка да кажеш това, от което имаш нужда и това, което искаш, не те прави лош човек. Аз това, което искам да сложа като голяма граница, голям дисклеймър. Първо на здраве. На здраве за мен. На здраве за Алекс. На здраве за нас. За нашите чаши. И искам да спомена едно нещо. Drama Queen или People Pleaser. Обществената тема и обществената драма. Истината е, че ние винаги сме поставени в рамки и като хора сме длъжни да живеем в тези рамки. Това да бъдеш people pleaser е точно толкова лошо, колкото да бъдеш drama queen. И всичко това винаги е толкова лично, колкото и обществено. Личното е да позволиш общественото да те нарани, общественото е да накараш личното да се държи в граница. Двете неизменно свързани едно с друго. Тази тема за този подкаст, на мен крайно любима, е кога да сложиш короната, кога трябва да спреш да бъдеш people pleaser и кога трябва да излезеш на права крачка отпред на сцената и да кажеш, че аз съм тук, аз съм човек и аз имам мнение и няма кой да ми забрани да го изкажа. Истината в живота е тази, аз много обичам да го казвам, единствената визитка за теб самия си ти самия. Няма кой да те постави в позицията на героя. Ти никога няма да бъдеш героя в чуждите разкази. Ти никога няма да бъдеш печелившия. Единствената ситуация, в която можеш да играеш тази роля, е твой личен разказ. Затова понякога трябва просто да сложим короната. Не е ли така? Аз смятам, че тук е много важно да кажем. Това, което каза Мила, аз искам да го облека по малко по-различен начин. Не забравяйте, хора, че във вашия собствен живот вие сте главният герой. Не е Чичо ти Гинчо, не е Леля ти Стефка, не е някой друг. Не е мъжа ви, не е детето ви, не е работата ви. Вие сте главният герой. Вие сте този, който трябва да играе главната роля. И повечето пъти хората имат проблем с идеята за това, че те в смисъл, особено хората, нали, които имат някаква несигурност в живота, в самочувствието си, те имат проблем да вземат тази главна роля и отстъпват на някакви хора, на някакви действия, да вземат тази централен персонаж в техния живот. Както казвам Мила много пъти и аз смятам същото, животът е просто един миг. Той е една прашинка в вселената. Вашия живот е просто една прашинка. Днеска го има, утре го няма. И това е нещо, което аз, примерно, от личния си опит мога да кажа, че миналата година осъзнах че писна ми да бъда, нали, цял живот да се вписвам в границите на нормално, да се харесвам на определени хора. Мисъл, няма. Мисъл, в крайна сметка, deal with that. Смисъл, ако не ти харесва да чуваш истината, ако не ти харесва живота, вратата е там, смисъл, довиждане. Защото аз цял живот съм бил от хората, които са потискали себе си като човек. Това как искам да изглеждам, как да се държа, съм го потискал, защото еди кой си ще каже еди какво си, защото онзи ще да си помисли еди какво си. И миналата година реших, че ще спра да бъда така. И хората много рязко го забелязаха най-вече в Инстаграм ми, защото почнах да правя едни фотосесии, почнах да сменям стила си, почнах да се обличам и да правя това, което искам, без да ми пука за това. Защото, особено, нали, при мъжете и, нали, в гей обществото го има това, че особено в България, визирам тук конкретно нашия географски район,
ти трябва да си мъжествен. Ти трябва да едва ли не трябва да изглеждаш като турбобатка, за да привлечеш някой. И това не е така. Смисъл, аз мога да дигам 100 кг, мога клякам 100 кг, шпакловам, сменям тапети, сменям лампи, ма същевременно мога да се натокам и да изглеждам както иска. Смисъл, едното хора няма общо с другото. Аз това го казвам във връзка тук, защото аз позволявах на другите да играят някаква централна роля в моя живот. Докато един ден бях някаква брат, няма стане. Така, отидах, взех си короната, ма не си взех просто короната. Аз направих панаир. Мисъл, повярвайте ми, тук ще говоря за илонките. Хората на място, на което съм работил преди, толкова са обсебени от мен като човек. Те не ме следват. Те не си говорят с мен. Ние дори на работа не сме били близки. Но те изпитват за нужда в груповия си чат да качват мои снимки и да ме обсъждат. И аз съм значи аз съм успял човек, защото хората ги интересувам до такава степен, че дори без да съм някакъв фактор в живота ми, те ме търсят. Така че, тук това, което каза Мил, според мен е много важно. Трябва първо да изберете да играете главната роля във вашия живот. Това, което искам да спомена по темата, то е за моят личен... Реално за нещата, които на мен се случиха последните месеци. Аз имам щастието да живея и във време, в което работя в уникална компания. Няма да споменавам имена, за илонките говоря. Но много обичам напоследък да спомена едно нещо. Скъпи, от теб косата ти си тръгна. Ти не успя да накараш върху твоето теме да остане коса. Как ще ме накараш аз да те слушам? Е изречение, което никога не съм вярвала, че ще споменам в изцяло професионален разговор. И ето това е истината. Когато започнах в компанията, в която работя, аз избрах пътя на people pleaser. Защото знаех, че нямам достатъчно опит, нямах достатъчно знания, че всъщност това е пътя, по който ти оттъпкваш този път, ти така ставаш като специалист. Това е съвсем естествено. Никога не съм била такава в личен план, но ето в изцяло професионален план. Това беше моят личен избор, аз не съм карана на сила. Година по-късно мога да кажа, че един ден не съм съжалявала за това, че започнах да работя там. 2 дена подред им паля свещи. И 3 дена подред им напомням какво съм аз. Истината е тази. Било то в професионален или в личен план, за вас бебчета говоря, които са още не ни следвате, ама ни слушате. Има хора, които в действителност много желаят да се бъркат във вашия бизнес. И аз обичам да го казвам, това е моят бизнес и аз съм в този бизнес. По някаква причина много хора са в този бизнес. Не си пречим, но си бизнеснуваме, очевидно. Това е моментът, в който трябва съвсем адекватно да го кажа, ти като зрял човек, като човек над 18 години, който е изцяло законово в тази държава, ти гласуваш. Ти правиш избори, които афектират абсолютно всеки един индивид, живееш на тази територия. Има един момент в живота, в който ти напълно осъзнато казваш едно нещо и то е или сама взимам нещата в ръце, или всичко отива по дяволите. Без да се извинявам. Истината в живота е, че няма кой да те спаси. Има ли рицар в бляскови доспехи или ти понякога сам си рицаря? Аз мога да кажа, че като сложа короната, то всичките рицари са мои. Това е един урок, който по-добре да го научиш по-рано, отколкото по-късно. И това е същия урок, на който до ден днешен аз за Бога заспивам с усмивкаността. От човека преди 1 година, който се усмихваше на всички, поздравяваше всички с идеята да бъда добре приета в тази компания, сега съм човека, който влиза с думите нов ден, нов панаир. Нов ден, ново дъно. Защото истината в живота е тази. Хората, които напълно не осъзнават къде се намират и хората с най-тежките комплекси, са хората, които най-много ще те мачкат. Това са хората, които на ежедневна база ще ти напомнят, че ти си ниско долу, че те са повече от теб и ще те заплашват. На такива хора ти с добро не можеш да тръгнеш. Аз го пробвах и набързо мога да ви разкажа какво става. Това е история от моя живот. На такъв човек всъщност аз тръгна с добро. Познавайки се от известно време, ставайки ми той съответно началник и в деня, в който вече коментирахме за анекс към моята заплата по повод финансово възнаграждение.
Въпросният индивид съвсем спокойно се обърна и ме гаслайтна по начин, по който до сега не са ме гаслайтвали. Бебче, толкова лъжи чух от теб, че от толкова лъжи, ако ми бяха нишки, щях да си направя родопско отдяло от тук до Варна, извинявай. Твоите панаири край нямат. Цирк балкански да беше вход да ти взимам. Не мога. Както и да е. Въпросът е този индивид, ако имате опит с такъв човек, за когато аз говоря, Илонке моя, тези хора много обичат да гаслайтват, респективно ти винаги си виновен. Това е много важно, когато ти трябва да осъзнаеш да вземеш короната. 4 стъпки ти трябва да напълно да осъзнаваш, че е времето ти да стъпи с крак. Може да ти е трудно, но не това е, което аз те питам в момента. Трудно ли ти е? Да, трудно ти е. На всеки друг му е трудно. Гадно ли ти? Да, гадно ти е. На всеки друг му е гадно. Виждаш ли изходът от ситуацията, освен главно падение? Не виждаш. Четвъртият признак, ако до сега си отговорил на първите мои 3 въпроса, време ти е да вземеш короната и да престанеш да се лигавиш, защото животът е малко повече от това да те правят на CRG-а. Панаирите са панаири, но неплатени не ги харесвам. Респективно, какво се прави тогава? Такива хора много ги е страх от едно нещо и то е очен контакт и изречението. Нали ме разбираш? Как си правиш панаира? Аз това го казвам, не бъди глупак, бъди интелигентен. Събира цялата информация, която ти имаш или поне аз това, което направих. Скриншот, войсове, всичко, до което ти имаш достъп и кара всички хора замесени в това да го напишеш черно на бяло. Пазиш го в един архив. И бебко, аз съм го казала. Деня, в който всичко ще се отие по дяволите, това става на А4. С моята червена целка отдолу и поздрави Каралеева. Това ще се разлепи навсякъде. Идеята ми е следната. Кога получаваш менталитета на това да сложиш короната е когато ти си напълно приклещен в ъгъла. Кога хората всъщност получават титлата Драма Queen, сега да оставим моите изцяло хиперболизирани разкази. Тагът Драма Queen обикновено получават хора, които изцяло са принудени към това да са крайно експресивни, защото те не са чути. Твоя глас е отнет, твоето мнение не е зачетено. Ти си човека, на когото му се приписват действия, на когото му се приписват мнения. Аз обичам да казвам, не съм отговорна за нещата, които се случват в твоята глава. Няма как аз да съм отговорна. Истината е тази, че обикновено такива ситуации те те определят като индивид. Когато се случи това, няма връщане назад. Оправданията, обясненията, единственото нещо, което правят е да затвърждават на другия човек мнението. Тогава е ред на короната, тогава е реда на токчета, тогава е реда на тръпането с крак, тогава е реда включително да се повиши глас. Аз изцяло афиширам и агитирам моментите, в които хората застават себе си. За мен това е много здравословно и аз винаги съм го казвала, един ден ще имаш дете. Един ден от теб ще зависи друг човек. Искаш да ми кажеш, че ти ще си точно толкова слабохарактерен, колкото си днес? За мен не наличието на корона от време на време е наличие на слабохарактерност. И знам, че най-вероятно това ще бъде много сериозно осъдено, но не наличието на гръбнак. Обикновено са хора, които Драма Queen са много грозно нещо. И като хора, които правят подкаст за това как да сложиш короната, пожелавам успех на твоето дете. Бебко, нещо да добавиш? Аз тук искам да кажа, да, бих желала да се включа, че хора, в крайна сметка, живота не е справедлив. И ние живеем с тази истина. Мисъл, дило и дат. Смисъл, нищо не е цветя и рози, нищо не е дъга и пеперутки. В крайна сметка не ядеш дъгата и не якаш пеперутки. Смисъл, това е истината. Няма какво да се лъжем. Но в крайна сметка трябва в някакви моменти да проявиш характер. Дори характер да е в това просто да напуснеш работата си или да напуснеш човека, който искаш, това е характер. Не трябва да сте посинели кайсиите в живота. Мисъл, не целим този ефект. Защото обикновено, как да кажем, тук да го погледнем и от малко по-психологическа гледна точка. Ако позволиш цял живот хората да те правят на изтривалка, в крайна сметка ти или mental breakdownваш по някакъв най-скандалния вариант, или тотално изплискваш легена. Смисъл, това са двете опции.
Мисъл, няма как да изглеждаш адекватен човек, ако ти цял живот казваш на всички да. Не може да кажеш на всички да. На хората трябва да казваш и не. Мисъл, аз вярвам в това, защото няма да споменаваме имена. Илонка се казват. Тези хора бяха точно хората, които ни запознаха с Мила. Няма пак да казваме имена, тя много добре според мен в момента се сеща за кой говоря. Ама на здраве, бе, души, че знам, че не слушате. На здраве. Смисъл да кажем на здраве за тях, защото все пак те ни запознаха. Бебко, на мен лично вече ми писаха по повод не е добро представяне на индивидите от нашето минало. Напълно убедена съм, че нашите слушатели нямат никаква идея кои са нашите илонки, но много обичам, когато последствията на твоето лошо поведение те застигат. И самия факт, че ти се обиждаш от думата илонка, излизаща от моята уста, най-вероятно си направя нещо лошо. Но тук искам да допълнят тези хора. Съвестта! Тя, че ги гложи. Смисъл, няма какво да ги коментираме. Те знаем къде са, знаем какво се случва с тях, те знаят същото за нас. Не са мръднали особено в живота. Но знаеш какво беше интересното? Те бяха първите хора, с които осъзнах, че да сложиш короната и да заявиш какво искаш като човек не е нещо лошо. Защото те бяха точно типа хора, които са някакво... Ти сега си твърде емоционален, ти си драма куин, ти твърде много говориш, ти твърде много изкарваш емоциите си на преден план и в смисъл след някакви години приятелство, които на мен ми трябваше време да осъзная тази идея, те всъщност през цялото време ме натискаха надолу, защото за тях беше страшно, че аз имам какво да кажа и че аз не съм съгласен с това, което те искат. И давам го за пример за това, защото точно тогава осъзнах, че това, което правя, не е лошо. Това, че слагам себе си пред тях, не е лошо. Мисля, айде хората спрем да живеем в тази идея, че ние трябва всички да сме на едно. Всички трябва че аз трябва да мисля за Куцо Кьорева и Сакато. Брат, аз не съм Исус Христос, аз не съм Дева Мария. Тук няма ме разпъват на кръст. Мисля, този живот е мой и в крайна сметка аз имам право да го запазя и да искам да го живея добре. Не е ли така? Мисъл, аз няма да ставам светец. Няма да ме пишат в църквата. Мисъл... Искам да ви кажа, чете се от баба ви Мила. Баба ви Мила. Официално баба. Така си казах. Деня, в който в мен умря това, което е... Изчакай малко. Изчакай другите какво ще кажат. Затова не получих повишение. Истината е, че днес е трудово възнаграждение. Утре отпуска, за да видиш детето си как става първи клас. Други ден е влизане в болница. Започва винаги с нещо много минимално и не искам тук да звучам меркантилна. Деня, в който сведеш за първи път глава, е деня, в който ти избираш тенденциозно да бъдеш мачкан, защото това е човешката природа. Човек, когато види, че може да застава върху теб, че когато може той да се разхожда върху теб като индивид, започват максимално да те използват. Защо се казва пито платено? И защо има изрази като чисти сметки добри приятели? Има причина в нашата народопсихология да съществуват такива изрази. И причината за това е, защото ние като хора трябва да чувстваме справедливостта. Колкото дал, толкова взел. Колкото платил, толкова дал. Това е истината в живота. В деня, в който започваме да подаряваме. За маловажни неща. Маловажни неща е всичко извън вашето семейство. Ще го повторя отново. Маловажни неща са всичко извън вашето семейство. Тогава започват хората да се възползват от нашето свободно време. Вие винаги сте свободни за тях и вашето време не е важно. Започва да се възползват с вашите финанси. Вие винаги имате пари, защо да не им дадете. С вашите вещи. Вие си имате достатъчно, защо да не им дадете. С вашето време, което може да отделите на работа. То какво толкова важно даваш, ти можеш да им дадеш още. Истината е, че в деня, в който ти сведеш глава, е деня, в който започват най-много да те използват.
И ако това е твоя път и ти до тук се го приел, вземи цялото нещо, което се случва върху теб и го прожектирай върху дете. Ако не искате дете, върху домашен любимец, върху най-добър приятел, върху майка ви, баща ви, сестра ви, брат ви. Това е истината. Върху този, когато най-много обичате. И го наблюдавайте. Всъщност, ако ти не си готов да причиниш това, което на теб ти се случва, на човека, когато ти най-много обичаш, това означава, че теб те мачкат и че ти си жертвата. И аз това винаги съм го казвала. Най-лесният начин да разбереш дали ти си жертвата в една ситуация е да поставиш събитията, които на теб ти се налага да изживееш върху човека, на когото най-много държиш. Ако това нещо те пали, ако това нещо те кара да се чувства зле, това означава, че ти си жертва и това означава, че ти трябва да излезеш от тази ситуация. Много хора имат проблема с това напълно да осъзнават кога трябва да тропнат се с крак, защото обществото ни създава границите на това да бъдем покорни. Не дейде много да викаш, не е удобно. То нали знаеш, че колегата ти Ангел не е искал това. То нали знаеш, че Мариета не е правила това. То нали знаеш, че Антуанета не е била там. Да, така е. Оправданията са като до пето, всеки си ги има. Но ако ти не си готов да причиниш това, което ти преживяваш на хората, които най-много обичаш, най-вероятно ти си жертвата. И колкото и да боли, най-вероятно точно ти имаш нужда от помощ. Така че слагай короната и си пръскай панаира, бейби. Оправдано! Искам чукче. Оправдано! Аз няма ти дам чукче, ще ти дам на здраве. Здраве! Аз тук искам да спомена още нещо от моя опит с хората като цяло. Хора, семейството ви е важно. И аз осъзнавам, че семейството е много силна и важна опора в живота. Но семейството ви също може да се възползва от вас. Така че, тук е много важно да вметнем. Задавайте си някакви константни въпроси. Мисля, независимо с какви хора сте покрай себе си. Задавайте си въпроси, тези хора мислят си за мен, на тези хора пука ли им за мен, тези хора имат ли някакъв вид съчувствие към мен. Защото емпатията и емпатичността са много ключови за добрите отношения между хората, между близките хора. Защото в крайна сметка, ако семейство ви използват за пари, ако семейство ви смани само защото искат да се ожалят и въобще не им дреме, вие жив ли сте или умряли сте, много е добре да се обмислите дали тези хора искат да са близо до вас. Защото, пак казваме, да си егоист не е лошо нещо. Защото, тук ще цитирам Рупол, защото смятам, че е важно. Ако ние сами не се обичаме и не си даваме това, което имаме нужда, няма как да го даваме и на другите. В крайна сметка, ако вие нямате окей връзка с себе си, няма да имате окей връзка и с другите хора. В смисъл, това според мен трябва да го изясним още тук и сега. И за това не позволявайте, моля ви се, не позволявайте хората да оставят на вас да се чувствате виновни за това, че искате да се чувствате чути. Или видяни, или да се чувствате по някакъв определен начин. Ебете майката на всичко, както се казва. Мисъл, не ви харесва работата. Пари се изкарват. Това е моето мото. Пари се изкарват, работа има, не живеем в Сибир. Мисъл, буквално не е един магазин в София или в Бургас или в което и да е град. Има какво да работите. Сибир са добре. Не си в тундрата. Мисля, буквално не сте в тундрата. Може да изберете да имате различен живот. И това не е трудно. И го ви казва човек, който цял живот е осъждан за това, че аз съм от хората, които ако не се чувстват добре на едно място, си събирам чоколата и си тръгвам. И примерно от по-старите поколения от родителите ми това беше много трудно разбрано в началото, защото те бяха някакви... Ама трябва да работиш на едно място 40 години. И аз съм някаква... Не, няма да работя на едно място 40 години. Мисля, това няма как да работя. Значи, това не е работенето. Аз искам да се занимавам само с благотворителност. Оставам през останалото време да краса залите и ресторантите. Но да кажем, че работа. Всеки работи. Но аз няма да съм на едно място, на което не си чувствам на 1000% окей със себе си. Мисля, и като ми кажат, ама те тук плащат добре. Брат, живееш в 21 век. На много места плащат добре. Мисля, ако знаеш как да си негошиейтваш сделките и как да се пазариш за себе си, не може цял живот да те е страх.
Мисъл, не може тя живот. Той бе, ако те е страх да си смениш работата, тебе трябва да те е страх и да излезеш през вратата, защото ще блъсне кола. Тебе трябва да те е страх да си седиш вкъщи, защото може да падне покрива. Тебе трябва да те е страх да включиш лампата, защото ще удари ток. Така че логиката е такава. Не може да ви е страх, да не ви е страх от нормалния живот, но да ви е страх да направите някаква промяна. Ако не направите някаква промяна, не спрете да се хленчите и спрете да се жалите. Мисля, мразите си работата, събираме си нещата и си тръгваме. Като не може да си позволите финансова независимост, смисъл да нямате момент без заплата, търсим си нова работа. Jobs.bg, LinkedIn, мисъл, има избор. Търси си работа, сменяш си работата. Другото, което искам да кажа, това е съвет от моя баща. Баща ми отново малко ми е повтарял едно и също нещо. Има разлика между това да си роб на работата и работата да ти робува. Каква е разликата? Поначало работата винаги трябва да е роб на теб. Тази работа ти инвестира знанията или уменията, които ти самият имаш като индивид и получаваш възнаграждение обратно. Да робуваш на работата е деня, в който ти забравяш, че това трудово възнаграждение ти принадлежи по договор. И от малка баща ми е казал: Милчо, помни едно, никога не ставай роб на работата. Това, което ти се дава, не е подаяние и не е молитва. Преведено, всъщност това означава, че всичко, което правите, изисква своето възнаграждение. В работен план това е трудово възнаграждение в паричен аспект. Вие не трябва да се молите да си получите заплатата. Не трябва да се молите да получите повишението. Мила, чу ли го? Чу го, Мила. Не трябва да се молиш да си получиш повишението. Благодаря ти, Мила. Това беше разговор сама със себе си, защото сама понякога не си слушам съветите. Затова развиваме шизофрения. Очевидно. Здраве, детко. Виждам как ме гледаш панаира в момента. Другото, което изцяло искам да кажа относно панаира и относно короната. Аз много агитирам хората да го правят. Моля ви, само не бъдете от тези, на които ще свършите като тема на този подкаст. Има едно нещо, което не трябва да правите, ако не искате да сте тема на този подкаст и да не станете Илонка. Наистина, ако не искате да ви се подиграем, просто не го правете. Най-вероятно ще ви се подиграем. Това са хората, които са обещани Queen. Обещаните кралици. Аз имам честта да познавам точно 4 такива. Майко мила, твърде много са, не знам какво правя вече. Но да, обещаните кралици са обикновено няма добро утро, няма здравей, но има пускане на панаира, което не е панаир в действителност. Обикновено е съпроводено с много вокално действие, с много закани, с много обещания. Аз, ако отида такива неща, ще им кажа: те знаят ли на какво съм способна? Бебко, задухва в вятъра и ти се разплакваш. На какво си способна? Поглеждат те лошо и ти се криеш тихо въгъла. На какво си способна? Напомнят ти как изглеждаш и ти вече ридаеш. На какво си способна? Моля те, спри да се излагаш, че вече това граничи с дъното. И за теб, която си припознаваш. Или две. Загубих ви бройката малко. Излагате се. Наистина, казвам ви го, сериозно. Минаваме границата. Минаваме границата. Хора, не бъдете от обещаните кралици. Вие не сте кралици, ако сте обещани такива. Никой не харесва да слуша за обещан скандал, да слуша за обещани заплахи, да слуша за обещани последствия. Тоест, мога ли само тук да добавя? Да. Имам една реплика, се сетих, която ми е много любила. Просто от толкова много момичета съм е чувал. И не само момичета и момчета. И тя е така: той сега, ако той не беше тук, ма знаеш какво щеш да стане? Аз ще го смачкам. Аз знаеш коя съм. Или аз знаеш кой съм. Значи, тук щеш, виж какво щеш да стане. Ма той просто, защото беше тук и затова не се получиха нещата. Това, искам да ви кажа, че това дори в реалити форматите го има. Ма ти знаеш ли, ако той не беше тук, аз тук тях ги направя нещата. И аз съм някаква: брат,
ти пак нищо нямаше да направиш. Ти ще да седиш в ъгъла, да си сърпаш чашката с винце и да си мълчиш като едно добро куче. Да, това е истината. Моля ви, не бъдете от тези хора, защото на тези хора всички се подиграват. На вас вашите ви се подиграват, бе, хора. На вас родителите ви се подиграват. Хора, които... Ние ви се подиграваме. Най-малко. Ние сме ви най-малкият проблем, бе, деца. На вас света ви се подиграва. Това вече е дъно на дъната. Вие копаете ново дъно. Това е ситуацията, в която в момента, в който разбереш, че ти обещаваш скандали и последствия, означава, че никой не те приема на сериозно. Да обещаваш заплахи е дъно на дъната и казах каквото казах. Не може да ме погледнеш в очите. В 9:30 сутринта, извинявай, ти да ми обещая заплахи. И когато се обърна и ти кажа, ти някакъв личен проблем ли имаш с мен, дай да излезем на терасата да си го решим, ти да ми се криеш в продължение на 1 час в тоалетната, сякаш ще се бием. Бейби, носят токчета по-високи от достоинството ти. За какво говорим? Няма да се бием. Просто ще те питам като жена какъв ти е проблема така да ми говориш. Но не, ти ще прекараш 1 час да се криеш в тоалетната. Очевидно на теб не ти достига гръбнак така да говориш. И очевидно си попаднал на кофтия човек, който си очаква да замълчи. Проблемът при мен е, че има малко повече топки, отколкото мъжество, нали? Така се случи. Тате ми го даде, мама ми го разви. Сега си пръскам панаира навсякъде и това си е живота. И говоря глупости в интернет. Аз искам да дам тук пример с мъжката версия. Случило ми се на мен, лично това го разказвам от личен опит, една Илонка, един прекрасен господин, много класен, реши, че в един много лош за мен ден преди няколко години на Цариградско шосе, на спирката на Плиска, ще ми се заяде и ще ми каже, че съм педал, но просто от цели ден, в който на мен тотално ми беше изплискал вече легена и прага ми на търпимост беше 0. Този човек ми се скръщя и аз му се скръщях и той не очакваше, че явно ще стане това. Дойде при мен и застане така пред очите ми, защото мъжете много обичат, не знам защо да имат да заставаш ето така. Мисля, буквално лице в лице. Аз съм някаква брат, ако се скажа да се натискаме, поне ме заведи на кафе. Мисля, черпи поне един коктейл. Да, При което той ми казва, да, що не сега? И аз просто, защото буквално вече ми беше изплискал легена, го блъснах в преспа сняг. И аз седех и викам, давай, какво ще стане? Този човек, неговите приятели дойдоха да ми обясняват, да ми кажат как, нали, той е с приятели, той не е сам, да ми обясняват там едно момче и 2 момчета, как, нали, много съжаляват, не знам си какво си и някакви такива неща. И аз съм някакво, именно за това говорим тук. Това са хора, които могат само да те заплашат. Те реално по никакъв начин няма да реагират. Ти ако им отвърнеш със същото или ако изплискаш легена пред тях, те няма да посмеят да кажат нещо. Защото те очакват, че ти по дефолт трябва да се страхуваш от тях или по дефолт трябва едва ли не да, как да кажа, да дръпнеш назад. Така че да, това е мъжката версия. Същото. За мъжката версия това е ти като мъж, твоята нали, интеракция, твоят опит с тях. Моят опит с тези хора. Драги господа, няма нищо по-малко привлекателно от това жена да изкара по-голям пакет от вас. И мога да ви кажа, че на 3 неща в този живот мога да гледам безкрайно. Това го научих от една моя много близка приятелка в действителност. Първи път, когато го чух, аз станах изцяло безмълвна, изцяло синовена от Криси, давам изцяло кредита на тази мацка. Направи си фирма, може повече да проучите за нещата, които тя говори, но за мен един човек трябва категорично да гледа на 3 неща в живота, без да му мигне окото. На водата как тече, на огъня как гори и на теб като лайно. И това е истината. От моят опит като жена с интеракция с такива господа, тези господа обикновено са ходещ комплекс. Първото, което е, ако игнорираме външния вид. Аз съм човек, който винаги е бил против да се обиждаме на база външен вид. Правила съм го, имам записи как съм го правила,
Не съжалявам за ситуациите, в които ми се е налагало така да говоря. Това е било в пик на моя емоция. И когато човекът до такава степен е паднал под нивото, което аз респектирам като Homo sapiens, официално за мен ти си просто една играчка и изтривалка. Като човек казвам, че аз така мисля хората, за мен ти или си човек наравно с мен, или си нещо друго. Така съм възпитана и цяло смятам, че така работи света и няма нищо лошо в това. Какъв си като човек няма нищо общо с образование, с ценз, с трудово възнаграждение, с работна позиция. Има изцяло и единствено нали, като гледален образ на това какъв ти човек си. Ако не си добър човек, няма как да очакваш аз теб да те уважавам. Това е истината. Не си добър човек, не те уважавам. Няма по средата. Мъжете, които обаче са такива много думи, малко действие, само на думи заплашваме, на обещания драма Queen ми е любимото. Тези господа обикновено идват пред теб и ти като една малка мадамка. На теб се да ти обясняват как сега работи света. И винаги те започва така изреченията ми. Винаги ми е било интересно. Аз сега ще ти обясня как стоят нещата, скъпа. Скъпи, ти не можа да си обясниш на тялото как да се облича. Не можа да си обясниш как да си изрежеш ногтите на ръцете, на мене ще ми обясняваш неща. Айде първо да започнем с това да си обясниш как се слага ролън под мишките. Сериозно. Какво си обясняваме в момента? Защото категорично са ни пропуснати 7-те години обяснения за лична хигиена. Защото ако ти ми идваш с жълто по зъбите, видимо намити от 4 дена, какво си обясняваме? Очевидно си обясняваме неща. Аз изцяло очаквам неща обяснявани за 20-те, на теб трябват обяснения типаж преди 7 годинки. Как си мием зъбите? За какво говорим? Но интересният факт е, че такива мъже, освен че започват с изречението аз на тебе да ти обясня как стоят нещата, обикновено стават супер тъчи. С други думи, те искат много да те докоснат. Тоест, те обгръщат, те са мъжкари, те са алфа в този момент. И ти гледаш и си леле, какъв працал стои пред мен. Аз на такива мъже много обичам да се изказвам по един начин. Задавам въпрос, на който съм напълно убедена, че не може да ми се отговори, и следващото ми изречение е стига не те карам да мъкнеш камъни. Нали са големи мъжкари? Ако не мъкнат камъни да отговорят на въпрос, то им поставям избори. Истината е тази, като мъж, ако тръгнеш да се правиш толкова много интересен на една жена, освен да свършиш като тема на този подкаст, нищо друго да няма да те заведе. Ти обикновено си причината жените да се събират и да пият. Ти обикновено си този, който се показва и му се подиграват. Ти си господина, чиято снимка редовно се зумва и се подиграват. Ти си господина, на който казват леле горкото момиче, как точно него избра? Те съжаляват приятелката ти, бейби. Ти се удари от ново дъно. Много дъно. Тя за съжаление, защото ти си такава отайка. Ти си господина, на който обикновено в деня, в който ти видиш мъжа, че е фалшива драма, т.е. той е много на думи, той е много на обещания, но в действителност той не е мъж. Той няма гръбнак, той няма топки, той няма да застане адекватно като човек пред теб, но всъщност той изцяло ще те обижда, ще те напада и ще се опитва да се налага, което не е комуникация. Респективно на теб започва да се виждат само минусите. Ти си господина с леко така фъзи изглеждащ. Ти си господин, който е леко чонки. Тоест на теб абсолютно всичко, което дори преди е било плюс, в теб официално става крайен негатив. Защото жените така работят. Защото хората така работят. Защото всъщност хората така работят, бейби. Защото ти ако си толкова безгръбначен и се правиш на интересен, ще свършиш като тема на подигравка на женска вечер. И ако има една приятелка, която е малко по-остата, ще те направи на меме и ще свършиш в чорбата. Защото хора като теб заслужават подигравка. Спринкъл, подигравка. Спринкъл.
Аз агитирам да си подиграваме на мъжете, които са алфа мъжкари без гръбнак. Спринкъл. Говорила съм си с мъже, които в действителност, примерно, работят като учители на спорт. То как се води реално? Учител по физкултура. Не, Треньор. по джудо. Треньори, да. Но в определени спортни начинания. Не съм много добра по спорт. Със сигурност явно се личи по начин, по който се изказвам. Говорила съм си с такива хора. Такива хора обикновено те са много добре физически подготвени, много уравновесени. Това, което знам от тях е, че ако един мъж е мъжкар, както тези господа твърдат, те обикновено са много уравновесени именно заради наличието на многото им тренировки. Тези хора са спокойни, просто защото натам канализират негативната енергия. Тези хора са напълно уверени в своята физическа и психическа подготвеност. Те напълно осъзнават къде се намират в този живот. И всъщност с тях е невероятно приятно да си говориш. На мен ми е много приятно да си говоря с хора, които това не съм очаквала, че някога ще го кажа. Вече го казвам пред целият интернет. Много е приятно да си говоря с хора, които са фенове на спорта, защото тенденциозно съм забелязала, че тези индивиди, тези господа, те са много уравновесени, те имат много ясни цели, те са много спокойни, те много добре знаят кои са техните плюсове и минуси и те много добре знаят къде се намират в живота. Респективно, съдейки им от моя личен пример с хората, които познавам, които със сигурност разбират повече от спорт от мен, пак споменавайки както се изразих по-рано, те твърдят, което доста съм съгласна с това, че човек, който е толкова дисбалансиран в комуникацията си с един човек, той няма как да е мъжкар. По принцип, наличието на повече спорт, наличието на повече така физическа активност, те успокоява. От момичетата, които познавам, които тренират, те го подкрепят. Като човек, който не тренира, няма как да знам, и цяло тук се доверявам на моите приятели. Та, респективно, бейби, ти просто си като жена в цикъл, просто по-лош вариант. Може би си малко неуравновесен. Може би си малко нелогичен. Онзи момент от месеца ли е? Имаш ли нужда да звънне на майка ти? Но да, това са фалшивите драма queen. Не бъдете такива, защото наистина се подигравам на вас. Аз смятам, че е добре да минем на следващия тип драма queen, които са тези, които изплискват легена. Това съм и аз в някакви моменти. Мисля, няма да ви лъжа. Това ми се е случило и на работа. Случило ми се и в личния живот. Смисъл, не, според мен, когато някакво дълго време някакъв буклук се държи с теб като изтривалка, в крайна сметка изплискваш легена. И тук искам да дам две истории като пример за това, с които смятам, че аз не мога да твърда, че са негативни истории в живота ми, защото смятам, че са ми дали характер. И са ми дали това да съм, как да кажа, да съм това, което съм в момента и да мога да застъпа себе си. Едната е работна, едната е от личния план. Тази, която е работна, става въпрос за работно място, на което се държаха ужасно с мен. Работих там в продължение на 1 година. Те не се държаха изобщо добре с мен. Това говорим за голяма компания. Ще я наречем Илонка, за да не казваме имена. Но в крайна сметка мина 1 година. Ти остави в коментарите името. Те ще се сетят сами според мен, защото знам, че ме следват още. Но в крайна сметка на първата година, когато трябваше да ми направят ревю на работата. Имайте предвид, че аз работех на място, на което константно имаше липса на персонал и аз заемах някакви други длъжности. Накрая те казаха, че не съм много доволни от мене и аз съм някакво, брат, ти нямаш бюджет, нямаш персонал, аз какво да правя? В смисъл, освен да дема се клонирам или да спа там, някак да стане. Аме, бе, бебко, ти някога замислял ли си да опъваш палатка? Опъваш една палатка, там си миеш зъбите, там се къпеш. Подмиваш си, обслужиш клиенти. Това е истината. Подмивам си и говоря с хората. Направо един надуваем матрак от VS Teleshop. Без надуваем матрак, бе, това е за буржуазията.
Но на това място аз реших, че ще бъда много така. Седях на тази среща и бях, да, разбирам напълно. И накрая репликата, която ми беше любима, ми казаха, тъй като аз на интервюто им за работа, им казах, аз ще работя само в тези часове, само за тези дни. И им казах, или ви харесва, или не ме наемат. В смисъл, в крайна сметка, тук искам да кажа нещо важно. Като сте на интервю за работа, вие правите интервю на работодателя, както прави той интервю на вас. Така че това е двустранен процес, всеки има право да си наложи изискванията, които има. Ако на някой не му харесва, да си върви. Мисля, в крайна сметка, вие сте необходими на работодателя си, колкото той е необходим за вас. Защото в крайна сметка, като някой да ви работи, няма имате бизнес. При което като ми го казаха, това и ми нарушиха основното условие на нещата, с които работехме. Бях някакво добре, няма проблем. Една седмица по-късно има вратичка в закона, която аз използвах и бях някакво. Отидах и им казах, не свършва работната ми смяна и вие повече няма да ме видите. Мисъл, никога. Смисъл, аз при вас няма да работя. И те ми казаха, не може, ние ще ви съдим. И аз съм някакво, брат, просто си на гъс. Мисъл, говорим, защото жена беше тази, която ми го каза. Да бях някакво, жена, просто си на гъс. На бостанско плашило си просто. Дори на елементарните клаузи за кода не си прочела. Както се сещаме, 2 дена по-късно, те вече бяха сменили плочите, нямаше да ме съдят, защото аз случайно разбрах, че те вече са ги съдили по същия казус и са ги осъдили. И бях някакво, ние сме много прости. В смисъл, как може да сме толкова прости? И като в знак на добра воля, като си тръгвах от тях, просто взех дрехите, които ми бяха дали като униформа, взех ги и просто ги изхвърлих в кофата за букука. Ама както седат и просто всички гледаха, аз бях някакво фраз. И съм някакво довиждане. Хубав ден. Тази женица, за която ви разправям, която за малко да загуби работата си, ако бях решил да ги съда, ако тя беше взела грешно решение, защото аз вече имах и адвокат, защото знаех, че е просто на гъс. Преди 1 година я видях на Славейков, при което тя бързината си почти си разби главата във вратата на трамвая, просто за да ме избегне. Така че да, мисля, не правим това. Това е по-леката версия. Версията в личния ми живот е доста скандална. На 17-ти ми рожден ден тогава излизах с момче, което беше по-голямо от мен, беше на 24 или на 23, нещо в този диапазон. Учеше медицина, той се учеше дентална медицина, аз много го харесвах, беше прекрасен. Както се сещаме, имаше огромни ред флагове, които аз бях сляп да видя, като не искам да се обвързам, не искам етикети, някакви такива неща. При което на рождения ми ден аз разбирам от най-добрата му приятелка, с която се е скарал, че всъщност той се е събрал с бивша си, като е казал на бивша си, че се е разделил с мен. И той едновременно излиза с 2 мани. Закъсня с 3 часа за рождения ми ден. И логиките, за които говорихме преди малко, също са част от картината. Тук и те закъсняха. При което всички се държаха ужасно на този ден с мен. При което аз тотално изплисках легена. Душих този човек, докато почти го удуших. В крайна сметка ме разтърваха. При което спрях музиката и бях подредил всички хора в апартамента ми, подредени в редица, като в казармата. И сочех всеки с пръст в лицето и му казвах какъв голям буклук и защо. Мисля, хората плачеха. При което един от съседите ми се провикна от съседния балкон да намалим викането и аз му се извиках и му казах, че ако той има нещо да ми каже, да дойде тук да ми го каже, защото аз съм в нървен брейкдаун тук и сега. Мисля, смятайте хора как съм крещял, че от музиката имах 2 огромни тон колони, никой не му направи впечатление. Но виках, така че съседите от съседната кооперация разбраха, че аз викам. И, както се сещате, много голяма част от хората, които бяха на този рожден ден, до ден днешен не си говоря с тях. И те са закопани някъде, мисъл, не говорим метафорично, тъпваме на думата метафорично, закопани някъде в миналото ми, именно защото те са точно такива смисъл. Те не зачитаха нито едно чувство в мен и предизвикаха в мен катарзис. И аз бях някакво, брат, каквото повика от такова се обадил, ще го сърбаш по гадния начин. В смисъл, това момче го изяде още повече след това, но това е друга история. Но тези хора разбраха. Аз им бях позволил да вземат всичките главни роли в живота ми. Но тези хора им казах в очите какви парцали са и защо. Защото е много важно, когато казвате на някой, че е парцал, да подчертаеме, да кажете защо. Не просто ти си парцал. Аз тук съм много съгласна. Реално,
За мен има няколко типажа драма queen. Като драма queen е цяло така urban language. Това е израз, който е по-прият на ежедневна комуникация. Истината е, че това са хората, които застават зад себе си. Нали, има хора, които застават зад себе си и аз ги наричам тихите драма queen. Много съм впечатлена от такива хора. Те помнят, но не забравят. Те ти копаят гроба така доста целеустремено. Но тези хора обикновено, те нямат никакъв проблем да инвестират месец, 2, 3, дори година, когато видят твоето падение. И аз ги уважавам. Нещото, за което се спомням, момента, в който аз бях драма queen в моя живот, това беше на първата ми работа. Когато започнах да бъда IT специалист, няма да споменавам фирмата, в която работех. Аз бях много нова, още бях втори курс студентка, изцяло млада и зелена, наистина не знае как стоят нещата в сферата или въобще в професионален план. Тогава аз много исках да разбера как върви работата. Имах един мой колега, който беше на позиция като моята, на много по-високо ниво, заради трудовият опит, който вече имаше. Господин много ми помагаше, бях много благодарна. Последствие заради цялата помощ, която той ми даваше, ние двамата станахме приятели. До тук е нормалната част от историята. Господина, бидейки доста по-голям от мен, аз съм известна по принцип с моите връзки с по-големи мъже. Той искаше очевидно да сме си малко по-близки, отколкото само колеги. Бяха ескалирали много нещата, той много искаше двамата да бъдем интимни, аз не бях съгласна с това. Изцяло тогава, по начина, по който аз можех да реагирах. Не съжалявам, никога няма да се обърна и да кажа, че съм реагирала детски. Аз тогава реагирах като жена, която се чувстваше неуважена. Тогава реагирах като жена, която се чувства застрашена в действителност. Реакцията на този господин беше да пусне слух по моя адрес в компанията. И това е момента, в който всъщност помни, но не забравяй е най-добрият съвет, който може някой да ти даде. Аз не бях в позиция, в която точно тогава трябваше да реагирам по начина, по който сега бих реагирала, което би представлявало да пратя мейл към него, собственика на фирмата, отговорника на отдела, аз самата с насрочена среща, после да сложа ремайндър на всеки кръгъл час. И е така, на всички да ни стане неудобно, разбирате ли ме? Ако на мен ми е неудобно, нека на всички да ни е неудобно тогава, нека на всички да ни е малко по-сконфузно. Не виждам никакъв проблем в това. Тогава не реагирах по този начин, тогава изцяло как се стекоха обстоятелствата, колеги бяха говорили с мен. Разбра се, нали, сега и на него много не му се получи, аз бях много младо момиче, което просто обясни, едва ли не представи на очи, че аз бях много бъркана, защото той го прави. Респективно, аз съм много благодарна на колегите ми тогава. Те видяха, че в този конкретен етап от моят живот от мен се бяха опитали да се възползват и те напълно знаеха, че този човек просто си е малко така или иначе буклук. Няма друго дума за това. Но това, което си направих след това, Нино не забрави. На последният ми ден бях си намерила нова работа, бях преценила, че това е много токсична среда. Това, което направих, беше да взема абсолютно всичко от моето бюро. Да взема всичко от неговото бюро. Мина достатъчно време, че мога да го кажа. Умотах всичките кабели. И съответно откъснах всичките интернет, кабела за интернета към неговия компютър. И го бях скрила в тоалетната, зад кошчето за буклука. Съответно бях разлепила отзад на неговия компютър sticky notes, на които беше червила моята целувка и поздрави от Кралеева. Да иде от Адвино, в същия ден, реално аз когато го направих, трябваше просто да си взема нещата и да напусна офиса, беше разтръгването на моят трудов договор. Но имах достатъчно време изцяло да си сетъпна
Това нещо, което, да, то е много маловажно. Много хора ще кажат, че съм се занимавала с глупости. За една пиква тогава на 22 години, аз бях много горда от себе си. Всъщност, че намерих коража да се боря с несправедливостта, която усещах, че съм получила. Със сигурност това беше от миналото. В момента аз съм драма куин на ситуацията. Нещо става, което аз намирам за крайна несправедливост. Намирам се за човек, който много агитира справедливостта и кое е правилно и не е правилно и какво заслужаваме и какво не заслужаваме. Нямам никакъв проблем да кажа, че бъркаме, няма никакъв проблем да се извиня, но имам много голям проблем да ставам свидетели на некоректно отношение. В момента вече не правя така, в момента аз просто ставам и със своята позиция, със своята личност, със своето лице, със своята фамилия, аз казвам, че не съм съгласна с това и агитирам хората да ми кажат причината, което е най-любимото ми нещо да направя. Кажи ми причината, защо го направи. И аз не приемам отговори като не съм сигурен, не сигурен си. Защо се подигра на този човек? Защо го обиди? Защо го посочи така? Кажи ми каква е причината, при която аз вече го ескалирам. Обикновено моят въпрос е зададен 2-3 пъти в рамките на по-малко от секунда. Защо го направи? Кажи ми защо го направи. Просто ми обясни защо го направи. Мисля си, че това, което направи, беше добро. Докато човекът ми отговаря, аз изцяло не му давам шанса той да ми отговори. Да, в момента просто съм драма queen. Аз си правя панера и така искаш панери, аз си дам панери и то големи. Дори не съжалявам. Това е. И така трябва да бъде според мен. Защото в живота трябва да запомним нещо, което от приказките не ни учи правилно. Злодеите не са лошите хора в приказките. Злодеите са хората, които обикновено стават неразбрани, защото са казали какво искат. И аз предпочитам да бъда злодей в моя живот и да съм този, който се е заявил отпред. Да, на хората не им харесва. Дило и дат. В смисъл да сте живи и здрави. Мисъл, в крайна сметка, аз живея живота, обикалям света, живея както искам. Мисъл, на всички останали хора им казвам, ще тестирам една българска звезда, която аз смятам, че има уникален принос към меметата в България. Мария, или както я знаем, Мара отварачката. Ти си един прост, обикновен, обслужващ персонал. И да се успокоим. Защото ако някакво ти не си принцеса Даяна, не си Елизабет II, че ти да ми държиш сметка аз какво правя. Мисля, ти си кирч отгоре на надолнище, който дои кравите и пасе овцете, в което няма нищо лошо, но да не се вживяваме повече от това, което сме. Мисля, не си ми на образованието, не си ми на капацитета. И в крайна сметка, ако не теб не ти харесва, отиваме си при кравите и овцета. Отиваме си в Люлин 5, отиваме си в Младост 6. В смисъл, събираш нещицата и довиждане. И тук искам да сложа един голям дисклеймер. Тук няма никаква драма към кварталите на град София. Тук има драма към хората. Вие ставате еталон за мемета. Стига. Половин мемета, чурбата, Bulgarian Things се подиграва на цели квартали заради индивиди оттам. Хора, кипнете си генерално shit together, за да не станете мемета на тази държава, защото слагате лоша репутация на града. Стига, излагаме се на този етап. И така, илонки мои, илончовци също така. Кипвайте си генерално shit together. Не сте забавни. За подигравка сте. Аз мисля, че тук трябва да си дадем едно финално на здраве за този епизод. Мисля, че доста добре разнищихме тази тема. На здраве. Да, на здраве. И смятам, че пак казвам, това ще го казвам в края на всеки епизод. Може да ни откриете, да ни пишете, може да ни пишете на имейл howtosurvivetil30 maimuska@gmail.com с точки по средата между всичките думи. Може да ни пишете в Instagram, може да ни откриете в YouTube, може да ни откриете, знаете, на много други места, но
ако имате вашата история, имате нужда да я споделите или нямате с кой да я споделите, ние можем да я споделете я с нас. Дори да не искате да я четем, да я разказваме в подкаст. Ние сме отворени да ви чуем. Мисля да чуем вашия момент, в който сте били драма queen или в който сте искали да бъдете, но споделете с нас. Ако имате желание, може да прочетем или да разкажем вашата история напълно анонимно и да я дискутираме тук. Както казвам, просто ние сме тук, за да споделим нашия опит и да докоснем хората, за да може те да бъдат по-добри, да се чувстват по-добре. Нашата цел е това. Разбира се, може да ни сабскрайбнете навсякъде, знаете Amazon, Google, Apple, YouTube, Spotify, знаете на много места, Instagram, на които може да ни лайкнете, споделяте, фолвнете. Но да, в смисъл, ако имате нужда да споделите, ние сме тук и сме отворени да чуем вашата история. Мисля, че тук е време да си кажем едно чао и до следващия път. Довиждане до следващия път. И лично бих се радвала да чуя вашите истории за вашите Илонки.